Защо? Това не се прави. Защо не да се свърши работа? Значи тактиката вече е горе-долу си. Че да се жал водата. Сега какво ще му даш това сито? Няма как да го Я това взема. ще е какво бе? Браво. Добре, Иван. Добре. Можеш да гребеш. Като кану. Това са техниките на венецианските. Значи първо точи дървото, за да може да го можеш като водка. Трябва да го отчеш. Спечелил си е бира, стигна до средата. Не, бира със сигурност се спечелил. Въпросът е за касата. Охо! Дере, това е толкова дълбоко. Нямаше с... Крепи се на... Давай, крепи се на колона. Байбана. Байван, да. Абе, скачи на дънера и ще си мокнеш кецовете и така.